игра от OZONBG и участвай в томбовата ни за чисто нов Sony PlayStation 4, суперяк геймърски монитор или ваучер за пазаруване. Всеки месец теглим по 3 печеливши. Онлайн. Получаваш повече. Т20 ли? Не. Коя? 900 ара дето е. Бан ще е 900 ара. Човек, тая е по-бърза от Тадера! На Acceleration, майко, добре. И то много на Acceleration е по-бърза. То стои да не знам дали е по-бърз, ама... Acceleration е брутален. Така. DimmerBG, добре, брат. Ще направиш клипове на CSGO, защото нямам време. Тя е много дълга игра. Нали, много време протича една компетативка. Така. Пишеме, като гледам повечето с зенторнота, изобщо не знам дали са прочели какво пише отгоре, но аз избрах тата ратайка, понеже така пишеше, това е някаква нова май. Никаква идея. Не, така не се. Аз изобщо не трябваше да я взимам тая. Защото за. Не, пичове. Браво. Мене ме нокаутирах още в самото начало. Мен все още не. Е, браво, аз съм на 15-то място, просто евала. Аз съм на 6-то. 7. То няма как някой да не ме бутне. Не. Браво, че се забих в дървото, че... О, та койна, че си е бързичка. Не знам колко бързо, обаче съм на 10-та позиция. Аз съм на 11-та. И съм зад теб. В топ пич се телепортва зад мен и ме плаши. Чакай! Е, сериозно, аз ударих и се об... Не бе. Еле, това стана е бас и... Както предполагах, манджа с грозда просто стана. Нещо ми забива, подявайте. Аз пускам буст. Не! Добре, тоя път най-накрая... Не ме блъснаха толкова жестоко. И в момента съм на 9-то място. Аз съм на 5-та позиция. Браво на теб. Добре, аз съм зад вас. Съвсем скоро мода ми настигна. Защо трябваш... не може да му ударите сега? Трябваше да си взема зенторното, брат, и направо ги късах. Просто тая кола пише, че рекомендът и затова си я взех. И ти ме претакаш тая кола. Е, какво е? Добра е, просто не съм свикнал се още. Човек не може да се телепортира другите. Дай, на мен ми се телепортират някои хора. Което е много шибано. О, та кола иначе си е супер, аз съм на 6-то място. Адски е бърза. Ох, ама то със зенторното пиче иска да ме бутне. Не ми забива подявалите, пати. Е, баси шибаняка, човек! Бутна ме по най-шибания начин. Оф, на тебе, ти се телепортваш понякога. То ми забива. Аз съм на 8-то място. Браво. Еба си добрия дрифт. Още... Айде, взимам ти от буст и не мога да ти спревара. Еее, пред мен си бе, как? Стой да не се бутаме. Ама тебе, бро, тебе няма как да не те бутна! Отиде, по дяволите. Аз съм на 7-то място. Аз на 8. Дай сега. Е, за първото място нямам шанс да, но поне се постарая. Ну, шара фака. Защо не си взех моето любимо зенторно? Дай! Еее, за бога! То по-бързо му набира колата, няма успея да го изпревара шестия. Еее, тая кола ни прева. Защо за бога са написали, че тая най-добрата за това състезание, като не е? Не знам. Еее, това са някакви пълни идиоти, да. Тега мен ще изпревара точка. Яйма, има ли някой стирче? Не знам. А, на мен не ми само изаби... има с мотор. Има и с АТВ-та.
Да, имам с мотор, с АТВ-та и сме няколко с коли, добре. Еми, човек, този мотор трябва да направим преса просто в началото и направо да го изкарам от играта. Аз сега директно завивам ляво. Браво, браво, браво. Браво, и аз сам се ударих тука. На този момент през главата. Абе, тази кола много тъпо се управлява, човек. Тази кола много лесно се обръща, това ще ти кажа. Не! Този мотор веднага го оттрепах. Мале. То скок обаче трябва надолу да се кара. Мале. Леле, аз се обърнах в шипките. Аз браво съм на втора позиция. Аз съм за теб. Човек, аз стоирах в шипките без да искам. Закачих на едно дърво. Къде караш ти, бе? Спокойно, бе. Това надолу ли трябваше да се мине? А, не, той се фърли, добре, браво. Айде! First place! Аз съм за теб, хоч. Сега да не тръгнеш да изкачваш тази простотия. Леле, кой беше той откачен? Оле, мале, ти бе! Добре, стига с глупости. Последния път... Не, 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 фак, обърнах се! Тя кола много тъпо се обръща! Ааа, човек, аз завих малко по-рязко и то като АТВ се обърна. Е, тая много шима на кола за такова нещо, бе. Пак поне има отзад някакви допълнителни гумички. Ама тия работят ли са за окраса, не се знае. За окраса. Не! На кой му трябва за окраса, за бога? Така, тук има джъмп. Уху! Не в стълба, не в стълба! Добре, не беше в стълба. Леле, леле. Ей, аз се обърнах. Така, аз този път го направих перфектно. Не знам дали можеше по-добре да го направя. Гати, нямам никакъв шанс, погледнете! Дай, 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 дай! Дай, таратай, че мое! Добре, аз доста напреднах. Напрегнах. Напреднах, ай да. Леле, тук обаче се забих като пирон в кисел мляко, човек. Просто е бас, се разплёках. Той другия се разплёка, май. Не, не се е толкова. Аз как ще целя тези тъпи стълбове, бе? Леле. Човек, това е тотално откачено нещо. Просто тоя пит се обърна също. Добре, нали, аз се обърнах, но той по-брутално се обърна. Абе, ще да кажа това в морето ли ще отиваме, то тук е било езерото. Леле! Мама мия! Тука направих ебата и салтото. Така. Добре. Вече съм малко по-близко. Той я пиче зад мен. Право. Стана доста напечено. Всичко зарибих аз. Скокче! Лекра, нямам да цяля са други скок. Ох, тука някой колата мога да му угаса по много мизерен начин. Моите обаче оцеля. Уху! Браво. Браво, браво, браво. Сварах се прекрасно. Той пис затъна ли? Yes, бе! Той затъна! И ти ли затъна, бе? Да. Браво. Значи първата позиция... Първата позиция за сега ми е доста сигурна. Само трябва да продължавам в същото темпо. И без да фелвам. Ох, тука през някакви каманяци. Така. Воу. Е, тука вече започва истинският офроуд. Не, че до сега не беше, де, но... Аз. Някой ми звъни по скайп. Браво. Факт, че е злато, но сега не мога да ми видим. Добре, началото толкова силно говориш и сега изведнъж започва да говориш по-тихо, човек. Аз ли? Да. Не, аз едно и също си говоря, не знам. Не! Така. Айде, този няма да се обърне, бе.
Оу, тихо, че аз се обърнах. Човек, ти ме прокле, честно. Ти ме прокле. Майко, аз на две гуми си карам тук. Браво. Тък му си казах няма да фелвам и ти каза това няма да се обърне, аз се обърнах. Чека спирачка, добре. Още малко става. Този съм по петите, човек. Трябва да го ликвидираме в момента. Още 5 чекпоинта. Не. Бързо. А, добре, назад сте, назад. Айде, де, под дяволите скапала кола. Нямам шанс, аз вече. Виж ми е по-голямо колата от неговата пък. Вау, тук има... Добре, защо аз зави? Тук ми я съм, да. Си го направя да ми е по-трудно. Той се забави леко. Но мога ли ще го изпревара. Ле, тук направихме бати мега скока. Пау! Завърши ли? Всеки момент. Не, то тук няма препятствия вече. And finish time, bitches!